Като душа на търговията, рекламите на магазините Аванти не натрапват измислени чудеса от качество. Те само напомнят за истинските от тях. Вие сте се уверили вече сами. В Аванти можете да пазарувате с затворени очи, а когато ги отворите, да се удивите от честните цени. Гледате разнообразието на бляскави артикули, получавате повече от даденото и вече не сте сами на този свят. В МБАЛ Света Петка организирахме анкета с цел да излъчиме лекар на 2021 година и специалист по медицински грижи 2021 година. С вашето активно участие медицинските специалисти дадоха следната оценка. За специалист по здравни грижи за 2021 година определихте старши медицински фелшър Паулена Димитрова. Извинявайте. Аз съм много изненадана. Не очаквах наистина, но просто много благодаря за този жест. И наистина още не мога да повярвам, че... Лекар 2021 година след много достойни кандидатури вие избрахте доктор Ивета Найденова. Пулмолог и директор на МБАЛ Света Петка. Лекар на годината. Сериозно признание. Благодаря много за поздравленията и благодаря на колегите си. Лекар на годината. Това е признание в случая от моите колеги, което е най-ценно от всички, които съм получавала, тъй като вероятно вървя в правилна посока, след като хората, с които работя и на които съм началник, са преценили, че аз трябва да бъда лекаря на годината. С благодарност за висок професионализъм, себеотрицание и смелост давам и една специална награда днес. Награда към най-новата структура в МБАЛ Света Петка. Това е структурата за лечение на болни от COVID-19. Доктор Миланов, заповядай! Чувствам се перфектно. Значи аз съм един професионалист, който си дам здравето за лечението на болните. В дни като този, усещате ли признанието за цялата ви работа през година? Да. Щом ръководството така решава и пациентите са доволни и доктор Милов е доволен. Каква година беше за вас тази? Значи просто ужасна година. Беше с много пациенти, които продължават въпреки разпуснатите мерки и падането на пандемията. Болни в отделението и в момента има 3 човека. На вечерта.